Тревожността ти краде живота. Знаеш ли кое е най-лошото нещо при тревожността и стреса? Това, че започват да крадат малките моменти от живота ти. Не можеш да се насладиш на времето с близките си, защото умът ти не спира да работи. Чувстваш се изтощена дори след като си спала. Сърцето ти препуска, а мислите ти се въртят в безкраен кръг. И знам, опитвала си всичко. Лекарства, билки, но истинското спокойствие така и не идва. Тук идва рейки терапията, древна енергийна практика, която работи, като активира вътрешния ти баланс само 10 минути на ден и ще усетиш реална разлика. В следващите 7 дни ще ти покажа лесна и ефективна програма, която да следваш, за да се освободиш от тревожността, без лекарства и без сложни методи. А най-хубавото, ако не усетиш разлика, ще ти върна парите. Кликни на линка по-долу и започни още днес.